Добър вечер, в понеделник 13 октомври започват новините на телевизия TVN с мен Емануела Миланова. Да видим по-важното от деня. Професор Христо Белоев се отказва от депутатското място и остава ректор на университета. Русенец спечели голямата награда на фондация Ценности. Трудно решение и морален избор. Така професор Христо Белоев мотивира изпратено до медиите становище за отказа си от спечеленото депутатско място и оставането си като ректор на Русенския университет. Няколко дни след оповестяване на крайните резултати от изборите за Народно събрание, професор Христо Белоев, водач на листата на БСП Лява България в Русенския избирателен район, депозира в ЦИК отказ от депутатското място, което спечели. Искам да бъда там, където ще бъда полезен за повече хора. Много трудно решение и доста размишлявах в дните след изборите. Много хора те ме срещат и ме казват, че никога не са гласували за БСП, а сега гласуват заради мене. Просто искам към тях да се обърна, да ме разберат, правилно да ме разберат. Ако партията, коалицията имаше повече народни представители, и то толкова, че да бъдат незаобиколим фактор в управлението на страната, тогава позицията е по-силна. И тогава можеш да бъдеш и по-силен. Професор Белоев е убеден, че при този изборен резултат ще бъде далеч по-полезен за Русе и региона от позицията си на ректор, а не на депутат. Огорчен е от слабата кампания и грубата употреба на правото на преференциален вот. Убеден е, че възможността да бъдат пренареждани кандидатите в листите трябва да претърпи промяна. В крайна сметка, петият в списъка, Добрин Данев, за сега става първи и се очертава да бъде един от 240-те народни представители. Оставаме на тема избори. Третата в листата на политическа партия ГЕРБ в 19-ти многомандатен избирателен район Десислава Атанасова заяви, че желая да представлява Монтана в 43-тото народно събрание. Решението означава, че на нейно място влиза Свилен Иванов, който в момента е заместник кмет по комунални дейности в община Русе. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер. Вие имате много сериозен опит като общински съветник и след това като заместник кмет на община Русе. Какви ще бъдат приоритетите в работата ви като депутат? В тази връзка, мисля, че една от комисиите, които ще бъде създадена в Народното събрание, ще бъде регионално развитие и общинска власт. Точно тази връзка трябва да се намери между законодателната власт, парламента и общинската власт, за да могат наистина нещата да се случват, проектите да се отпушат и така градовете да могат да усвоят колкото се може повече средства, тъй като знаят, че това ще се случва до 2020 година. Това, което успеем да усвоим, е добре дошло, за, особено за големите градове. Оттам нататък няма да има такива средства. А кой ще поеме вашият ресор след като вие заминете и ще има ли приемственост в работата, особено за важните проекти, като транспортният и депото за отпадъци? В момента не мога да кажа кой ще поеме ресора. Знаете, че вчера беше окончателно решението на ЦИК за това, че ставам народен представител. Така че от тук нататък ще бъде обсъждано това, но знаете, че това го решава кмета Пламен Стоилов. Ще се търсят варианти. Човека, който трябва да отговаря за ресора, и хубавото, което мога да заявя, е, че последното нещо, което исках да свърша като заместник кмет на Русе, подписание на договора за рекултивация на старото сметище, вече е факт, така че големите неща, които трябваше да бъдат организирани, подписани и да почне да се действа по тях, вече са факт. Така че с едно удовлетворение от работата си аз отивам към парламента. Благодаря ви. Бъдещото Народно събрание ще има за задача да реши и множество натрупани проблеми. Един от най-наболелите сред тях е кризата в българското здравеопазване. Как един бивш депутат и настоящ лекар вижда конструктивното им решаване, вижте в следващия репортаж.
промяната на... Каква е ситуацията с здравеопазването у нас? Кои са най-горещите и неотложни за решаване проблеми в тази сфера? Тези въпроси коментира доцент доктор Атанас Щерев, който бе в нашия град. Освен като лекар, извършил първата инвитро процедура у нас, той е известен и като депутат в 36-то, 39-то и 40-то народно събрание. Държавата задължително, с това започват реформите, трябва да образува фонд, финансов инструмент за бедни и за безимотни български граждани. Откъдето да може да се доплаща към здравната каса, да се доплаща извършената за тях дейност. Не може да се извършва някаква дейност, която не се знае кой плаща. По този начин всеки български гражданин ще има равното право да се ползва от здравна помощ в България. Реформиращи промени се правят в началото на мандата при едно стабилно политическо представителство, каквото нямаме в момента. Пълното интервю с доктор Атанас Щерев можете да видите утре вечер 19.30 часа в предаването на TVN Здраве за мен с водещ доктор Александър Кунев. Следва репортаж по сигнал на наш зрител. Поредната предпоставка за пътно-транспортно произшествие ни изпрати на една от най-натоварените русенски улици. Дълбока дупка на улица Търговска в Русе застрашава шофьори. Разрушението на асфалта е с внушителни вертикални размери. Хората, работещи в района, се страхуват от пропадане на настилката, тъй като на това място ежедневно минават десетки тежкотоварни автомобили. Кухината се образува за втори път в рамките на няколко месеца. Причината е, че след първото пропукване не е направена качествено, добавят още граждани. Тази дупка е от около 10 дена. Обезопасихме я с палето, както виждате, защото е предпоставка за ПТП. Трябва да дойдат и да я направят, но да я направят както трябва. Искам да кажа, че тази дупка е от една седмица вече стои така. При положението съм се обадил два пъти на 112 телефон. Не знам защо изобщо съществува. Като съм казал, че е катастрофирала и жена и след 4 дена след това не са взимати никакви мерки. Как може нито една общинска организация да не вземе мерки? Екипът на телевизия TVN се свърза с община Русе. Оттам обещаха да извършат проверка на място и да предприемат съответните действия по разрешаване на проблема. Емисията ни продължава с любопитна информация. 5 години от преминаването си към община Русе отпразнуваха жителите на село Базън. Тържествата продължиха до късно вечерта с нощи. Общо 1322 са постоянно живущите в селото, като населението е от 4 етноса – българи, турци, помаци и роми. С указ на президента на 14 октомври 2009 година село Базън най-после успява да премине към община Русе. Дълго време в общественото пространство се чуват мнения за и против отделянето на селото от Ветово. В крайна сметка, след провеждането на референдум се стига до преминаването на Базън към русенската община. И за това вчера те празнуваха до късна вечер. Според базанчани това е правилно решение, тъй като вече има редица подобрения за селото. Облагородяване на централната част и изграждане на детска площадка. Но има и доста задачи пред кметството, като например ремонтирането на уличната мрежа и връщането на собствеността на сградата на училището, което Ветовска община на времето продава на частен инвеститор. Той обаче по никакъв начин не влага средства в нея и днес тя пустее, а децата от селото се налага да пътуват ежедневно. Сградата се руши, вътре все още има учебници, има книги, вътре един страхотен физкултурен салон и вместо децата да си търсят местенце, където да играят, защото ние имаме развиващи самодейност, но пък нямаме никакви сгради, места, където децата да играят. Вместо да се чудим къде да ги приотим, училище може да стане един страхотен център за работа с деца. Убедена съм, че могат да се намерят и спонсори, могат да се намерят и програми, проекти и децата да си остават тук. В празничния ден община Русе се беше погрижила за доброто настроение на базанчани с богата програма. А кметът на селото, госпожа Василена Цанкова, освен че е майка на 4 дъщери, се справя чудесно и с кметската работа. Възпитаник на английска гимназия Гео Милев се пребори със свои връстници от цялата страна в конкурс на Фондация ценности на историческа тематика. Наш екип се срещна с победителя.
Десетокласникът Милутин Бараков от английска гимназия Гео Милев е носителят на първа награда в 8-я национален исторически конкурс «Протестите в историята. Недоволство, противопоставяне, бунтарство». Той работи по темата «ИС. Хвърлената история. Нелегалната опозиция в Русенско срещу тоталитаризма в периода 1949-1952 година». Интересното в случая е, че Милутин се явява за втори пореден път на този конкурс, като и двата пъти завоюва първото място. Доста се зарадвах, естествено, все пак голямо постижение и не само в парична стойност, но и като работа, защото той се би няколко дни в архива, разбирате, почивникът съм учил там в 9 часа до 5 часа след обяд. Отделно много работа в къщи. Изискването беше да има нещо от себе, да имаш личен принос към това. Явам погледнато да бъде нещо като научна разработка, не просто да намерим някакви факти в интернет и да ги приметража, търсим неща, които не са известни. Разработката на Милутин акцентира върху горяните в България. Включва и две интервюта с хора, които са активисти на нелегалното движение. Използва документи, които не са публикувани към момента, като за това получава помощта на научния си ръководител Веселина Антонова от Русенския държавен архив. Едно изключително любознателно момче, което проявява много силен интерес към историята, но не само така един интерес, той с аналитичен ум, той идва подготвен. Обикновено, когато дойдат младите хора, те не са твърде подготвени, докато той дойде готов с нещо прочетено, проучено по темата. Имаше конкретни въпроси. Наистина е голяма радост. Откровено казвам, не очаквах, че втора година ще му дадат пак първата награда, но той положи наистина много усилия. Доктор Веселина Антонова, която е главен експерт в Русенския архив, коментира, че интересът на младите хора към миналото се засилва. За това свидетелства и поощрителната награда в същия конкурс, която е присъдена на десетокласничката от математическа гимназия Баба Тонка Теодора Минчева. Тя също прави своето проучване въз основа на архивни документи и получава напътствия от Антонова. Културна новина в аванс. Утре от 18 часа в Пантеона на възрожденците хорът на Русенската държавна опера под диригентството на италианския диригент Роберто Рега ще представи концерт с избрани творби от Чайковски, Брукнер, Рахманинов и Верди. Солист в програмата е Стелиана Димитрова, която е хормайстор на Музикалния институт. Футболистите на Дунав 2010 надвиха като гост отбора на Две могили, следват подробностите. Футболистите на Дунав 2010 победиха като гост отбора на Две могили в среща от 9-я кръг на Североизточната В група. Русенци бяха водени от помощник треньора Людмил Киров заради наказанието за две срещи на старши наставника Веселин Великов. Те поеха инициативата от началото на мача и след няколко пропуска откриха резултата в 16-та минута чрез Георги Чакъров. До почивката Дунав изтърва доста и още няколко положения, а домакините се възползваха от единствения си шут в очертанията на вратата и успяха да изравнят след пряк свободен удар. През второто полувреме втори жълт картон получи и бе изгонен десният бек на драконите Николай Колев. Въпреки това те успяха да поведат и спечелят срещата с 2-1 след гол на Мирослав Будинов в 86-та минута. Следващият двубой на Дунав е за купата на Аматьорската лига срещу отбора на Попово в сряда на градския стадион в Русе. Ученици от основно училище Никола Обретенов участваха в националната инициатива да спортуваме заедно. Тя стартира на 13 октомври в цялата страна. Деца от 2 до 4 клас скачаха, тичаха и се забавляваха. Областният информационен център в Русе се присъедини към инициативата да спортуваме заедно и съвместно с регионалния инспекторат по образование стартира поредица от забавни спортни игри в 8-те общини на областта. Началото бе дадено в Русенското основно училище Никола Обретенов, където деца от 2, 3 и 4 клас участваха в състезания по скачане с чувал, дриблиране на топка и много други. Най-важното е да се забавляваме. Да се забавлявате. Ти какво мислиш? Аз мисля, че това е яко и е важното да спечелим и да се занимаваме постоянно с такова. С спорт. Да. Аз мисля, че най-важното е не да спечелим, ами да участваме и да се забавляваме. Съпътстваща цел на кампанията да спортуваме заедно е да популяризира както дейността на областните информационни центрове, така и резултатите от реализираните проекти, финансирани от Европейския съюз за програмния период 2007-2013 година.
Между 9 и 23 октомври любителският и професионалният футбол, включително националните отбори, играещи в квалификациите на УЕФА за Евро 2016, се включват в кампания против дискриминацията. Русе също бе част от инициативата. Сдружение Мултиакт организира футболен турнир на спортен комплекс Олимпия в Русе като част от инициативата Football People Action Weeks, обединяваща чрез футбола хората срещу дискриминацията. Дейността на програмата стартира през 2001 година в 9 страни, а към днешна дата е най-голямата кампания против дискриминацията в спорта с над 1500 участници от 46 държави. Футболен клуб Дунав 2010 също подкрепи каузата. Турнирът се проведе между 4 тима с по 5 тима играчи във всеки отбор. Имената на отборите съответстваха на цветовете на екипите – жълти, сини, червени и оранжеви. В турнира се включиха деца и младежи с леки увреждания от малцинствени групи от защитени жилища и ресурсния център в Русе. Победител стана отборът на оранжевите, който заслужено получи купа и медали за своите усилия. На всички деца бяха раздадени грамоти и предметни награди. Това бяха новините от днес, 13 октомври. Останете с прогнозата за времето и рубриката ни Hotspot. Вашите сигнали очакваме на телефон 0885 009 121. Приятна вечер и успешна нова седмица!